Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал. И това е третото ни видео за любовта на стихиите от юли до декември 2020 година. Това видео ще разгледаме въздушната стихия. Преди това правя малко въведение. През изминалия период от януари до юни имахме друга такава поредица. Какво ви очаква в любовта за всички стихии, за всеки един месец. Сега в това видео ще разгледаме общата енергия, която ще съпътства вашия любовен живот от юли до декември за въздушната стихия и съответно месец по месец какво да очаквате в любовта. Вече имаме налични в канала водната стихия и земната стихия. Ако вашия любовен интерес или човекът с когото имате любовни отношения е в някои от тези стихии, съответно може да проверите и при тях какво ще се случва до края на годината. Сега малко въведение ще направя за въздушните знаци Водолей, Близнаци и Везни. Въздухът е стихията на мисленето. Въздухът се влюбва лесно, свободно и се разделя без особени преживявания. Може едновременно да има няколко любовни връзки и при това без всякакви огризения на съвестта. Раздялата преживява по-леко от другите стихии. По взаимоотношенията на въздуха емоциите не са достатъчни. Трябва да има духовен контакт, взаимодействие, общуване. В противен случай той веднага губи интерес. Въздухът е най-хуманен. Той признава свободата и своята, и на другите. Въздушните знаци са Водолей, Близнаци и Везни. И сега ще разберем какво ще се случва в техния любовен живот от юли 2020 година до декември 2020 година. Започваме с това да видим каква ще бъде тяхната въздушна, любовна енергия за тези 6 месеца. Обща енергия в любовния живот. За въздушните знаци. Така. Сега започваме. Ще сложа по една карта от този дек и по една карта от още един дек, за да организираме съответно месеците от юли до декември и да видим какво ще ни даде. Въздушната енергия, въздушната стихия, енергия в любовта от юли до декември. Юли. Август. Септември. Октомври. Ноември. Този декември, как се е запълнал и декември. Юли, август, септември, октомври, ноември и декември. Готови сме. Сега ще разберем енергията в любовта по месеци за въздушните знаци.
Започваме с обща енергия от юли до декември в любовния живот. О, колко хубаво! Six of Pentacles! Хармонизиране, балансиране на любовния живот. Това е много хубава енергия. Както се казва, най-желаното нещо от всички хора е да има душевен мир, спокойствие и хармония в живота си. Дори това е първо преди любовта, защото човек първо трябва да се чувства в хармония със света около себе си, със своите вътрешни чувства и емоции и чак тогава да посрещне любовта. Тоест, ако не се чувстваш по този начин, любовта трудно ще дойде в живота ти. И ето, че за въздушните стихии имаме хармонизиране в любовния живот, получаване на това, което заслужавате, да ви дават това, което пък вие давате. Тоест, наистина да се чувствате доволни, щастливи, спокойни, без някакви ексцесии, без нещо кой знае какво, но наистина на своя път. Това е много, много хубава енергия и наистина е много ценна като енергия, защото ни дава усещането, че най-после да получиш това, което си дал и най-после везничките в живота ти да се балансират. Особено когато става въпрос за любовта, това е наистина благодатно като хармоничност, като спокойствие, като вяра в партньора, като вяра в самата любов и в целия процес. Много хубава енергия. Сега ще видим как ще се разгърне. Започваме юли месец. Какво очаква въздушната стихия юли месец в любовта? Вау! Юли месец! При вас, мили мои, се появява някой прекрасен воден знак. Водните знаци са риби, рак и скорпион. Независимо дали е мъж или жена, не е задължително това да е знака, но при вас се появява любовта, така да ви го кажа накратко. Появява се любовта, която ще ви омая и която ще ви хипнотизира буквално, и вие наистина ще се почувствате като опитомени. Виждате ли, тук имаме една жена, която опитомила един лъв. Вие ще се почувствате буквално като хипнотизирани от този човек, който е във вашия живот, вече във вашия живот за някой от вас, или съответно ще се появи като ново партньорство през месец юли. Но месец юли е месец на любовта, така да кажем, за вас. И освен това, много е възможно зодия рак да бъде съответно човекът, който идва към вас или който вече е в живота ви, независимо дали мъж или жена. По-скоро, ако гледат мъже, идва една прекрасна леди към вас, която ще ви омая от всякъде. И вие ще имате обаче кураж и смелост да я ухажвате, така бих казала, въпреки че в първия момент може така да ви се стори, че трябва да сте по-предпазливи с нея и по-внимателно така да действате, защото определено ще ви подейства много, как да кажа, нали знаете, когато някой така много ви харесва, вие как се притеснявате да пристъпите напред и се чувствате уязвими, срамежливи и така нататък. Но в крайна сметка накрая ще съберете сили и кураж, ще идете и ще така поискате разговор, приятелство, може би да размените контакти и някой, който много ще ви впечатли. Очаквайте впечатляваща любовна история да се така зароди през месец юли в любовта при въздушните знаци, а също така, ако вие до сега не сте имали смелост да се обясните в любов на тази персона, тук независимо дали е мъж или жена, ще добиете най-после смелост, за да отидете и да изявите своите чувства и емоции и да дадете това, което е така в сърцето ви, да го изкажете. Прекрасно започва юли месец за въздушните знаци. Нека да видим август. Вау! Август месец, погледнете, като ви казвам, че ще има любов, тя почва от юли. Август месец имате любовна история, която започва да се развива. И имаме тук King of Pentacles, който по-скоро е като стабилизация на ситуацията. Да кажем, в юли месец, ако така сте се срамували, притеснявали, пък ви е трябвало кураж и така нататък, в август месец изтъпвате здраво така на кръчетата и започвате да вървите стъпалце по стъпалце по стъпалце, нагоре към стъпалце по стъпалце, нагоре към успеха в любовта, свобода,
емоции, любов. За вас определено юли август ще бъде изключително любовен месец. Започваме с хармонизацията при вас още от юли, като се появява човек, който много ви харесва или вече го имате в живота си, но вие добивате смелост. И в август продължавате със своята любовна история, като бих казала, тук любовната история ще се сложи на едно ново ниво в аспект... Аз наистина искам да бъда с теб и съм готов да поема отговорност за това да бъдем заедно. В такъв вариант, т.е. един вид, искаш ли да бъдем гаджета? Така че в август месец много хубава енергия, любовта ви тая във въздуха при вас, така че сега ще се радвам септември да се развива към още по-голяма градация. Да видим сега. Между другото, за август искам да ви кажа, че при дамите може да има обяснения в любов от King of Pentacles. King of Pentacles е земен знак. Не е задължително, пак казвам, знаците, но към дамите може да идва мъж, който така сериозно да иска да им се обясни в любов. По-скоро бих казала, в юли месец мъжете ще срещнат своята лейди, а в август месец дамите техния джентълмен. За всеки ще има. Лятото ще бъде изобилно за въздушните знаци. Септември месец. Септември месец, мили мои, вие трябва да вземете някакво решение, но не виждате ясно как да го вземете това решение, т.е. липсва ви някаква информация, свързана с любовния живот. За някои хора може да бъде избор между повече от един партньори или просто да... За тези от вас, които не са обвързани, например, да имате различни... хора в обсега си, но никой от тях да не ви е така много впечатляващ. Или ако дори да ви е впечатляваш, просто не знаете дали да ще се получат, така да кажем, нещата между вас. Вие сте определено човек, който търси, може би, единствения или единствената. Тук виждам два бели вълка. Между другото, вълците са единствените животни, които си избират само веднъж живота партньори. Ако единия партньор умре, т.е. ако партньора им умре, те никога не се обвързват за втори път. Та вие в септември месец в някаква такава енергия, че се чудите, бе, аз искам да се обвържа веднъж, но да се обвържа с точния човек и никога повече да не помисля за друг. Един вид някаква такава енергия, да намеря този човек, който ще ми носи такава хармония, баланс и споделено живота, че буквално както вълците се избират веднъж и аз да избера веднъж и повече да не се налага да се лутам. Тоест за вас ще бъде важно решение в септември или пък сте в изследване на търсенето на правилния партньор и правилния човек в вашия живот. За тези от вас, които евентуално в юли-август не са се обвързали, защото аз виждам тук, че поне 60% от хората ще бъдат в някакви отношения от въздушните знаци през юли и август месец. Така, до септември тези, които са останали самотни, търсят единственият или единствената. Да видим октомври месец какво става в любовта. Октомври месец, мили мои, в любовта някой се измъква от обещание, което ви е дал. Октомври месец имаме, някой ви е обещал нещо, някой ви е обещал... Може би дори нещо повърхностно може да речем да се видите, да имате някаква среща, да имате някакво пътуване, нещо да правите заедно и този човек се измъква като така един вид не устоява и не удържа на обещанието си. Тоест бъдете на штрек, защото през октомври месец може да има някой, който да ви разочарова и да не удържи на думата си. Също така бъдете на штрек за хора, които ви обещават много неща в любовния живот през октомври. Много е малко вероятността да изпълнят обещанието и дадената дума. Така че вие също така може и вие да сте този човек. Тук не изключвам този вариант, защото вие да сте обещали на някой нещо и в един момент да си кажете, бе, аз май не трябваше това да го правя. И така да се измъкнете, т.е. да кажем, че в октомври месец ще има нещо нечестно, както от ваша страна може да случи, така и към вас да го направят. Но бъдете на штрек в любовта в октомври, защото енергията не е много хубава, по-скоро е на
някаква фалшивост. На някаква фалшивост и на някой да ви дава клетви, обещания, заявки и накрая да не ги изпълни и да се измъкне от отговорност или да ви залъже, че не сега, малко по-късно, но всъщност да печели време, за да му вярвате. Продължаваме с ноември месец, въздушната стихия. Мили мои, връщаме се на любовната тема. Ако е имало някакви чуденки тук в септември, октомври или някаква липса на яснота или замъкване от отговорност на някой към вас, в ноември месец се връщаме на хоризонта на любовта. Нови връзки. Тук ще се започват много нови връзки в ноември месец. В ноември месец споделени чувства, споделени емоции, ново начало с истината и успеха. Тоест, тук вече виждам най-силната енергия на истинските отношения. Ако в летния период е, да кажем, флирт, емоции, комуникация, опознаване, в ноември месец виждаме вече една двойка, която се оформя, която търси точно тези хармонични и балансирани отношения, готова да ги даде, един на друг да си ги дадете. Имаме истина, успех, чрез рационален ум и романтични желания, вие да постигнете наистина един баланс и хармония. Така че, мили мои, ноември месец си го запомнете като един от най-важните в любовта, изобщо за това 6 месече. Имаме любовно лято, но имаме истински подем в любовния живот в ноември. За някои от вас това ще бъде възникване на нова връзка, за други от вас това ще бъде връзка, която вече имате, най-после да застанете един срещу друг и да кажете: ние сме готови да опитаме на нов етап, на ново ниво, по-сериозно, за някои предложения за брак, за други сватба. Общо взето, енергия на партньорството, но в много силен, сериозен, категоричен план за развитие. Двама човека застават и казват: аз ти искам, ти ме искаш и ние изграждаме бъдещето си заедно. Това е енергията на въздушните знаци през ноември месец. Прекрасно! Така, нека да видим декември месец. Мили мои, декември месец имаме много бързо развитие на някаква ваша мечта, на някакво ваше желание да се реализира. Буквално това, което сте искали, това, за което сте си мечтали, да ви се сбъдне и то да ви се сбъдне по някакъв много-много бърз начин. Или вие да усетите такъв заряд и такава енергия, че буквално да станете магиосника в своя свят. Бих казала подем към изпълването на ваше желание, на ваша мечта, тръгване в нова посока в любовта, стабилизация на отношения. Тези от вас, които все още, въпреки прекрасната енергия до декември, не са намерили своя човек, ще започнат да излизат по срещи и да срещнат някой, който наистина много силно да ги привлече, много силна страст и много силно желание да има между вас. Така че декември месец ще бъде страстен месец. За тези от вас, които вече са в партньорство, ще постигнете някакво синхронизиране на вашите желания, мечти и ще подемете напред да ги изпълнявате и да ги реализирате. Много голям успех очаквайте. Също така за някои от вас, може би единици хора, но в декември да се появи в живота ви някой играч. Под играч разбирайте човек, който е човек на словото, човек на химията, но не е човек на истинската дума. Но това е за по-малък процент от хората, просто да имате предвид тези, които са така. Дори да сте във връзка, може някакво изкушение да изскочи, бъдете на штрек, а тези, които не са във връзка, знаете, че декември месец по-скоро е месец, в който хората, които са във връзка, ще могат да реализират свои мечти и желания много бързо, но хора, които не са във връзка, по-скоро така ще имат атракция, привличане, секс с някой, който наистина много така ги е бързо, как да кажа, зашеметил буквално с поведение, химия, флуиди да летят, външен вид. Общо взето месец на изкушенията, би го нарекла декември. Така, при
въздушната стихия като цяло виждаме, че общо взето ще има доста възможности за създаване на връзки, отношения, споделени емоции, радост. Единствено бъдете на щрек в месеците септември, октомври за някакви задкулисни неща, които се случват, за неща, които не са ви ясни. Слушайте интуицията си повече и проверявайте по-добре информацията си относно любовния живот. Най-добри перспективи за формиране на хубави, сериозни, стабилни отношения месец ноември 2020 година, едно прекрасно любовно лято, изкушения през декември, общо взето много различна динамика, но все в посока любов и да ви е интересно, забавно и приятно. И сега ще видим и едно послание от русалките и делфините за въздушните знаци. Съвет, послание. Уейт имаме, изчакай, не прибързвай в действия точно сега. Времето, което ще отдели, ще ти донесе по-добри резултати. Не прибързвайте, изчаквайте, проверявайте си информацията. Не бързайте за това да се впускате в отношения, особено ако нямате яснота септември, октомври с кой какво искате да правите или имате съмнение относно някой човек. Защото яснотата, така както виждам, ще дойде през ноември месец и тогава ще ви бъде много по-ясно. Тоест, ако се развива при вас любовна история и в септември, октомври по-специално не се чувствате сигурни в тази любовна история, изчакайте ноември, тогава всичко ще ви стане ясно. И не дейте да бъдете песимисти, просто бъдете по-наблюдателни и като цяло се успокойте. Ако нямате партньор, със сигурност ще имате минимум 3 шанса да срещнете такъв за следващите 6 месеца. Така че няма какво да така съжалявате, да бързате и да се драматизирате относно това, че нямате партньор. Ако пък имате партньори, нещата не вървят така, както вие си ги представяте, изчакайте, защото следващите 6 месеца за вас са именно за хармонизация, напасване и стигане до момент, в който и двамата давате всичко от себе си и сте готови да работите във връзка и отношения. Запомнете ноември месец като най-солидния в любовен план, едно прекрасно лято и просто се наслаждайте на живота без да бързате. Това е за въздушните знаци през периода юли-декември любов. Ако видеото ви харесва, натиснете бутонче лайк, оставете ми коментар, оставете ми коментари, когато нещата започнат да ви се случват във времето напред до декември. И се абонирайте за канала. Blessed love!